Животът ми е постоянна стендъп комедия. Казвам се Емилиана. Казвам се Денис. Обичам да се забавлявам, да приключенствам. Обичам тренировките във фитнеса, пътуванията, да откривам нови места. Обичам и да си пия протеина. Това не е кастинг за Ергена. Това е нашия канал FitFun. Къде отивам? Те сами ще разберат. Няма да издаваме още нещо. На хубаво място ще е със сигурност. Ти видя, че те разберат. Те са престарал. Не са. Не остана още един час, сме там. Ще има и рум-тур оттам. Рум-тур. Не е другото. Тур. Да, ясно. Тур. Тук става задръпки. Се вижда края. Аз пълна газ давам. Добре дошли в Гармен. Пристигаме. Това няма 4. Протеинчета, бустерчета, масло. Не гори масло. Само се го разкарвам. Ох, и нека почивката започне сега. То остава сайкува на мен да ми оставиш. Какъв кавалер си? Стига мрънка с една раница си. Зеления парк. Дали? Ще чакаме май. След сега много да караш. Къде сте където беше? Нека сега пак да ви покажа и в каква стая ни настаниха. Сложихме костюмчето. Аз да се взема. Частно джакузи. Само за нас. Много е гадно. Ужас. Але, как пече. Сега да си бях у нас. Супер е. Релакс на макс.
Плуването по-трудно от фитнеса. Hours later. Час и половина отвиване. Днес ще направим рамо, трицепс, малко корем, хотелска тренировка. По принцип, преди ходех на фитнес, за да избягам от стреса, ама напоследък и стреса взе една смена. Мама мия! Банали сме са официално. Лъвци и половин. Да. Ма ти ли сега ми задаваш въпроса или направо да кажа? Не е такова. Добре. 3, 2, 1. Защо създадохме канал? Забавления и много други приключения, които ще има също Офни. Абсолютно не мога аз това, ама нали се разбрахме нещо? Добре, аз се давам, че отговаряш. Ама не мога. Много добре се получи. Ама няма ти да ми задаваш. Искам ти да го отговориш. Ама тогава ми го задай на мен. Обръща се към мен и казваш какво ще открият хората в нашия канал. И аз ще отговоря.